Машини, чест почитание, добър вечер и добре дошли в поредното видео, което е на ръба на хаштаг Дон Брутар не спи, тъй като ще се появи някъде около полунощ. Тъй като в предното видео видяхме, че Nvidia и Samsung правят буквално каквото си искат. Благодаря за така коментарите и за мненията. Е време обаче да се потопим към другата страна на нещата, защото хардуера не спи и ще видите какви странни решения взимат някои от топ компаниите. Наистина много странни решения. Също ще видите защо, пак казвам, тази да го начим абсолютно изкуствен балон, тази бърсотия с RAM памет просто в един момент ще спре. Гарантирам ви. Въпрос е на време да видим какво и как ще се случи. Скачаме веднага към първата новина и това е, че всичките тези, нека да го кажем, цялата тази нестабилност в момента ще доведе до намаляне на лаптопите, на доставките на лаптопи за 2026 година спрямо предната година до 15%. От 9,2 до 15%. Само си представете как топ компаниите, като Dell, Lenovo, HP и така нататък, Asus, лидерите при лаптопите, са с 15% надолу. Сега, ако са 100 лаптопа, са 15 1000, 10 000, ама на 1 милион лаптопа, а на 10 милиона 15%. А виждате ли, защо казвам, че тук нещата определено, колкото и да говорим, че да, ще се дигне средната цена на лаптоп, това те първо ще го видим в България, вече говорих за него, няма да може да навакса този процент спад, който се очаква. В същото време, знаете много добре, че budget friendly, да го наречем, лаптопа на Apple, ще е с скок от 7,7% year over year. Това се очаква заради тяхното решение, че те са успели да натиснат в така наречения lower price сегмент, т.е. достъпния сегмент, и там се надяват, тъй като те са си затворили целият цикъл, така наречения in-house Apple Silicon Chips, т.е. чиповете са техни, реално те по този начин ще бъдат независими. Но така или иначе, 15% спад е скандално много. Скандално много. И това ще е, може би, първата година от доста години насам, където ще видим такова нещо. И аз пак казвам, това няма да го стават големите. Просто абсолютно съм убеден. Оттам нататък минаваме към един друг пазар, който наистина скача. Нещо, което казах още в началото на годината, че QD OLED, Tandem OLED и така нататък ще бъдат теми, за които си говорим много. Samsung имат вече доставени над 5 милиона панела без телевизорите в края на 2026 година. Като обърнете внимание, че от 2021 до май 2024 те са доставили 1 милион. От май 2024 до март 2026 те са доставили 4 милиона. Тоест, мекото, масата, новия тренд, QD OLED, това нещо, което беше преди години с IPS-а, е абсолютно вече факт. И е въпрос на време още повече хора да минат към QD OLED мониторите. Това какво означава? Че цената ще пада. След малко ще ви покажа и пример за нещо, което идва много по-бързо, отколкото аз го очаквах. Тук все пак и Samsung казва, че имат в момента 20 глобални клиента, които имат над 150 QD OLED модели. Избравят ги кои са. Това е моят преден монитор Odyssey OLED G8, с който е бил първия OLED гейминг монитор. След това Odyssey LED G9 и така нататък. И Samsung общо са си лидери, държейки QD OLED технологията. Видите ли, че пише QD OLED, значи е Samsung панел при всички положения. И от тук минаваме към новината от TrendForce. Реално кой в момента е лидер и кое ще е фокус. Виждате, че имаме скок от 92% year over year спрямо миналата година като доставки на OLED монитори. Говорим само за монитори, не за телевизори. 27 инча, 240 Hz започват да стават все по-популярни заради тяхната страхотна цена и тук новото ще е 280 Hz монитори.
Очаква се през 2026 година да скочат средно спрямо миналата година 51%. Обърнете внимание. Като тук лидер са Asus, следвани от Samsung, MSI, LG, Dell, Others. Сега, тук искам да ви обясня, че говорим за завършения продукт монитора. Asus, огромен процент техните монитори са с матрицата на Samsung. Също важи за MSI, също важи за Dell, Others, там влизат и Gigabyte, Acer и така нататък. И в същото време Samsung самите те, като хем доставчик, хем компания, която прави и финалния продукт, е втора. Почти е изравнила Asus. Това означава, че Samsung са много, много напред с материал. И аз очаквам тук да се натиска много, много здраво от тяхна страна, тъй като това определено е тяхната ниша. И ето го, виждате, монитора, който ще се появи на сайта на Gplay буквално до утре най-вероятно. Това е GO27Q24. 3 години гаранция, 27 инча, 2K, 240 Hz, QD OLED, VESA Certified, 99% DCI 5.3, което знаем, че става дума за много сериозна така, технология при цветовете. Обърнете внимание, 400 нита, което ни е напълно достатъчно. Този модел ще струва 399 евро, което автоматично ще го направи най-достъпния 27 инча OLED монитор. Дами и господа, в момента най-достъпният е 180 Hz от Samsung, но този монитор ще се появи. Толкова много ми хареса идеята тук да бъдат агресивни Gigabyte, че другата седмица съм решил да седна и да направя видео на този модел. Знаете, имам такива видеа за Samsung, за да мога да дам наистина една ясна оценка и наистина да усетя за тези пари, за 399 евро, колко е добър този модел. И това нещо ще накара тук всичко да натисне надолу. Няма как. Затова и тези 51% според мен ще бъдат повече. OLED мониторите идните 2-3 години ще станат изборът. Както се казва. Изборът. Защо казвам 2-3 години? Някой сега си е взел. Не иска сега да сменя резолюции, защото цените са абсурдни. Така, нали? То си един процес, който ще си влезе постепенно. И сега, вижте сега каква интересна връзка имаме между тази новина. Че при Nvidia рязко са се повишили сервизните проблеми през последните години. И това е заради нашия любим 16-пинов конектор, заради тези преходници, които тук те предлагат, заради това, че нямаме единен стандарт. И вижте за какво става дума. Вижте Nvidia предните години сега колко са се увеличили. Дами и господа, ремонтите. Обърнете внимание за какво става дума. Ако AMD са били малко повече от Nvidia последните години, вижте какво става 2025 година. Всички знаем за проблема. Проблем, който Nvidia така иначе не си признах. Обърнете внимание като проценти. Колко се чупят картите. Вижте за какво става дума. Като проценти. Тук продължаваме. Така че това означава, че наистина трябва много да внимавате, когато си вземате захранване и когато си вземате по-висока клас видеокарти. Пак ще кажа, ако сте с... Чакай, дори тук ще дам на голямо. Моля ви, ако сте с видеокарта RTX 5090, задължително захранването трябва да бъде ATX 3.1. Задължително. Нищо, че 3.0 и 3.0 гледате еднакво, реално не са. Само за 5090. Ако сте с 5080 и 3.0 ви е перфект, тъй като 3.0 не товари толкова много конектор. Но 5090 задължително 3.1. Тя самата карта няма да работи нормално. Минаваме нататък. И вижте какво правят Asus. Asus пускат кабелче, което ще е с намаление за хората, които имат от Platinum и от Tor серията им захранвания от май месец, но те ще го добавят към новата им серия, които ще пуснат по-късно захранвания. Защо го правят това нещо Asus? Защото те искат да си вържат гащите. Проблема е ясен, нещата са ясни и те искат да си вържат гащите. Това е.
Като в същото време искат да изкарат някой лев. Каква е логиката? Ако ти си дал за тор за хранване, което струва, нека да ги видим, тор за хранване, 439 евро, 664 евро. Ако ти си ги дал тези пари, то няма да те бърка да дадеш някой лев за кабел. И просто той ще бъде с отстъпка от Asus, както казват. Той ще е включен в новите доставки, но Asus решили така да изкарат някой тънък лев. Но това още веднъж потвърждава, щом и Asus, и MSI, и така на компании направиха, обръщат специално внимание на кабела, който преди да излезе той 16 пинов конектор, на никой не му пукаше какъв е този кабел. Имаме проблем. И затова ATX 3.1 задължително PCI 5.1 е ясно. Абсолютно го казвам. И за финал, нещо, което Grandmaster тества вече няколко дни, мога ви кажа, че е зверски доволен. Другата седмица очаквайте лаунча другата сряда и очаквайте от нас съответно да има и ревю по темата. 9950X3D2 процесор, който се очаква в България да струва около 1000 евро. Това е цената за България. Около 1000 евро. Нали? Велик процесор ще е на велика цена. Далеч от гейминга, но новия хай-енд на консюмер продуктите, преди да отидем на ниво Threadripper. Очаквайте видеото. За момента Grandmaster е зверски доволен от това как се представя този процесор и е много, много впечатлен. Пак напомням, за да видите разликата за какво става дума. Реално имаме D2, т.е. най-накрая имаме 3D технологията и от двете страни поравно, а не както беше преди, само от едната страна на CCD-то. Така че това е доста интересно като решение. Ще видим какво ще се получи. Така че машини, това са новините. Абсурдни, не толкова абсурдни. Положението е такова. Трябва да се джуркат нещата, трябва да се случват, няма друг вариант. Желая една хубава вечер и до скоро. Чао!